Сложих батерия от вейп в смарт термометър. Вчера това видео го направих без да снимам. И резултата е, че с секунда. Така, това се получи. Запоих батерията за БМС. То е много лесно на самия БМС. Ясно са отбелязани къде се закачва батерията, къде се закачва консуматора, зарежда се с микро USB. Ето така. Това нещо работи и пробва го. Само че този кабел малко създава проблеми. Но зарежда, нали?